56-годишната Синди Крауфорд е един от най-разпознаваемите супермодели. В своите интервюта иконата на модния подиум казва «Лицето, което имаш на 25 е дар от Бога, а на 50 е плод на собствените ти усилия». Права ли е? Ще попитам веднага гостите в студиото, които съм поканила днес. А това са доктор Константинус Парту, който да, е специализант по пластична хирургия и прекрасната Десислава Мотъвчиева модел. Здравейте, много се радвам за това, че приехте поканата. Когато става въпрос за естетика. Винаги са ми приятни разговорите. Кажете ми, права ли е Синди Крауфорд, че на 25 лицето е дар от Бога, а на 50, за, на 50 трябва ние да се погрижим за него? Ами, горе-долу да. Но помагаме и ние марко. Разбира се, то това е главно даже. И аз мятам така, но по принцип е много важно, наистина след една определена възраст, че трябва да се грижиш за себе си. Като цяло е много важен спорта, много е важно с какво се храниш. Това мисля, че са основните неща, които а, помагат нали, на една жена да изглежда Тоест, от много по млада възраст трябва да, сме, да се отнасяме към тялото си с уважение и, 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 и да, го, да си го гледаме, за да може на по-късна възраст да ни се отблагодари. Точно така. Защо така лицето се смята за виш пилотаж в пластичната хирургия? Толкова ли е сложна тази операция? Ами няма лесна операция. М всеки операция, за това пластична хирургия е трябва да си иноватор. Защото всеки един а, пациент има различни а, проблеми и трябва една най суща операция може да я направиш с хиляди различни техники. Сега Тоест... да, ще насоча вниманието ви към една дама. Тя казва така, искам да повдигна лицето и гърдите си, за да спася брака си. Това са думи, които стрелят така много сериозно право в сърцето половинката и предлагам да видим.